И здравейте хора, аз съм Евгений. Сега ще снимаме клип на Снейкю. Тук при мен са Деница Сонева Петрова и Браномир, не му знам името, Бранимир Ивайлов Ганев. Еми хора, те сега ще кажат здрасти, кажете Здрасти. Здрасти. Еми хора, аз на тази игра съм про, То и аз. ама не по-голям от мене. Да, рекорда ми е 7000. Да, защото аз си го направих, нали? Ти бе? Да, бе. Не, един от нашия клас направих 7000. И аз след него се пробвах и направих 7000. И умрях. Да, после аз направих 7000 и ти умря за нищо, да ти дадох. Дадох ти и ти веднага умря. Да. Ама пак съм про. Не си. Еми хора, сега чакам да стана голям и да сложа маса. Хора. То се е. Да бе, брат. Как ме изигра? Аз опитам хора, като съм малко, убивам големите, когато съм голям, убивам малките. То се на второ място, хора. Искам да го убия. Ама много го е страх да не го убия. Не го е страх. Кажи. Какво правиш? Оби го! Джинко, Какво? ти изполичите списък на мама. Коя? Не мога сега. Дай. Снимам клип. Хора, сега ще го убия. То ще го убия. Ще пусна музиката. Не. Пусни само, ще убия. Спри го на пауза. Няма. И тъс. Get ready for hot and spicy wings in Chili Loco with 243 ways to win. It's a red hot chili eating contest in the Pepper Open Bonus. Second place in the Chili Blaster Bonus. Не се плачеш на мене. Добре. Добре, чакай да насолиш това. Абе. Хора, сега трябва да плащам на... От брат ми, той по-голям от мене, да. Както знам. Както знаете, той е на 12. Пък ти си на 100. Аз съм на 9. Сериозно ли бе? Да. Аз ще правя 11. Аз съм на 9 и аз. Извинявам се. Аз имам 10, пък ти си на 9. Как ужиш? Не на 10 съм. Нали на 9 си? На 10. На 9 си? На 10. На 9? Не го слушайте. Хора, ако който знаете, че вярва аз или той, напишете в коментарите. За кого ще викате, за него или мене. Аз така... Те знаят как се казваш. Вече казах имената. Имам работа. Имам клип. Това е най-голямата работа. Спри го малко на пауза. Няма да успявам на пауза. Натисни пауза, Няма Еми хора, не са много голям, но ще ги пречисна този. И този му не успея. Хоп. Хип-хоп. Хип-хопа ми е много по-добър от хип-хопа ти. Не заспи, бай. Аз сам кажа в глупостта и ще убия. Ау! За кого беше? Еми хора, този много тъп, защото прости ръси. Аз знам аталански е полсуски. То с кого направи, то с направи пише. Аз направих в... Кое е? Умри. Хора, сега да кажа хора. Хора, сега съм на второ място. И дали някога ще станеш на първо, не знам. Еми да, като ги убивам. Като бия точно на първо място.
Ти не може да го пиеш. Май ни дай музика, бе! What? Май не, бе! Ти ми оля прави 40 спря. Няма, май няма. Айде, ще кажеш нещо. Абе, се имам работа. Не, скива ще смотрим. Не струва да. Хората са много топ. Да, наистина. Вика, че клипът не Напишите в коментарите, че Snake е готина игра. Да, сега се и вие е много яка. Шени, Ама много ма нерви, защото и аз като ме убиват, и аз се нервя много. Ето и сега там да се гътна. един от нашия клас, Шенер. Ченер ли? Шенер. Който Шенер, ако гледа това видео, го поздравявам да стане с 12 000 точки. Всички други да се изтеглят и те да станат с 12 000 точки, разбира се. И какво правиш, ще си издеш опашката, бе? Да, това чета. Дей. Не заспивам, когато... What help? Имам си маса. Те са мотани клипчета. Те тук се чуват ли клипчетата? Да. Чакайте сега малко. Пак ми взе тази реклама. Тут пък ще чакам, няма хикс. Тази реши. Да, още една реклама. Трябва да махам. Хора, вижте какъв хак раста. Изведнъж. Не е пускал никакво клипче за маса. Просто е тъй, пусна се и почна да расте. И е на второ място, мадафака. Пак съм на второ. Опитам да го бия. Хап. Хора, пак се чуди. Уби го то се на първо. Мен ме е страх, да не умра. Ето, котика. Какво ти казах? Аз ще го бия. Той що се е махнал за масата, че? Те да знам за какво се е махнала, брат. Не сме пускали клипчета за маса. Честна дума. Аз даже не знам и как. Да. Това Евгений, ти какво знаеш нищо? Не знам съм да казвам путки. Да. Путки и простутки. Не, той се извинява за това, просто пил е малко водка и... Еми хора, то цигани дете при мен, Браномир, ма дразни. И зато и псувам. Кой е гъс? Биби. Какво свири тук? Его на първо място се. Хоп. What? What? И това ще бъде от... Чакай, няма. Сега знам да ме хора и това ще бъде този клип. Стани на първо място и тогава аз го спря. Аха. Да, его на И първо. хора... И това ще бъде този клип. Надявам се да ви хареса. И чао!